Здравейте! Сега ще ви демонстрирам веб акаунтът на Smart Spy, който получавате с закупуването на софтуера Smart Spy Pro. След като го закупите, получавате потребителско име и парола, които въвеждате и се логвате в страницата на панела. Това е главното меню. Първото меню, разговори, ви показва дневника на телефона и всички телефони, с които е проведен разговор, входящ и изходящ, колко е продължил, на коя дата е бил и също така може да видите местоположението на картата, откъдето е бил проведен разговора. От меню позиция виж детайли. Тук по принцип трябва да се визуализира картата, но понеже телефонът е бил някъде, където няма GPS обхват, просто ви връща информация с номера на клетката, към която е вързан. И в следващата минута по тази клетка може да разберете къде се е намирал телефона. Тук също няма GPS информация. На този разговор виждаме, че има. Зарежда се картата на Google. И тук може да проверите къде е телефона бил. Може да сменим изгледа на сателит или карта, или хибриден. Излизате назад и виждате точно в кой град е бил телефон. Следващото меню е меню съобщения. Тук получавате информация за всички съобщения, входящи и изходящи и техният текст. Заедно с дата, кога е получено и пак позиция на картата. Следващото меню контакти, в него получавате целият указател на телефона, имена, телефони, се запазват в това меню. Менюто медиа файлове, тук се запазват всички записи на разговори, които е направил телефона. Също имаме меню виж на картата, откъде е проведен самия разговор. И можем да свалим самия разговор, за да го прослушаме на компютъра. Сега ще прослушаме един разговор. Ето това е един тестов разговор. Ало, подслушване на GSM.com. Това е тестов разговор. За чуване. По този начин може да сваляте всички разговори на компютъра и да си ги запаметявате и прослушвате. Меню снимки. Тук получавате всички снимки, в случая няма, които са получени от телефона с изпращане на команда за снимка. Следващото меню е GPS координати. Тук получавате къде точно е бил телефона в интервала, който сте задали. Може да видите как се е движил по картата и да приближите толкова колкото ви е нужно. За да разберете къде точно е бил. Списък GPS координати. В момента няма. GPS периметър може да бъде зададен. GPS периметърът задавате една точка върху картата. След това задавате радиус и ако телефонът напусне този периметър,
вие ще получите алармиращ имейл на вашата електронна поща. Този периметър може да бъде променен от това меню. Примерно може да зададете целия град, ако се напусне града, или да намалите параметъра. 1 означава 1 км, 0,4 са 400 метра. Така се задава периметър. Алармирането си избирате да бъде на имейл. Имейлът, който сте въвели тук в настройки на акаунта, на този имейл ще получавате известяването. В панела имате място от 100 мегабайта, в момента използвам 13 мегабайта. И тук се настройвате при достигане на 100 мегабайта какво да се случи, дали да се изтрят последните 3 вписвания или да спре получаването от телефона. Често може да се сваляте записи на компютъра, за да освобождавате място за нови. Тук може да смените паролата. Изпрати SMS е нова функция, която още не е разработена. Изтегли и експортира информацията. Тук може да си изтеглите желаната информация на телефона, на компютъра. И тук са устройствата, за които сте закупили софтуера. Настройка на приложението също е функция, която още не е разработена до край. Общо взето това е панела на Smart Spy и по този начин се използва. След като завършите преглеждането на информацията, излизате от изход.